се в основно училище Иван Вазов, село Устрем, по един хубав повод. Преди няколко дни училищният медиатор Атанас Танасов участва в номинацията ТОП 6 на училищните медиатори в България. Това е едно събитие и за цялата община Тополовград, така че започнем разговор с тях. Господин Танасов, как се стигна до номинирането ви? Стигна се до номинирането чрез посещения на различни обучения, чрез това, което правим в нашето училище. Чрез различни мероприятия, които прави нашето училище, привлякло вниманието на Центъра за междуетнически диалог Амалипе в град Велико Търново. Съответно започнаха да ме канят на обучения. В период от време се получи така, че станах обучител при тях, обучител на образователните медиатори за Южна България. Тази година е координатор на образователните медиатори в Южна България. И за мен лично самата номинация беше изненада, защото аз съм, така да го нарека, млад медиатор от 2 години. Така се стигна до номинацията. Госпожо Петкова, ви изненадани ли бяхте от тази номинация? Имахте предвид, че тук пряко ръководите училището, наблюдавате единствата на господин Танасов, ежедневно работи с учениците. Имате връзка и с други ваши колеги? Не, изненада няма. Напълно очаквана и заслужена номинация за Наско. Това, което той прави в училище, работата с децата и с родителската общност, с колегите, всичко това доведе очаквано до тази номинация. А някой специално идвал ли е тук да наблюдава дейността, неговата, вашата на училище, специално в областта на училищната медиация? Не, конкретно на терен не. Но ние отразяваме всичко, което правим с децата. Отбелязваме всички официални празници, традиции, обичаи на общностите. Даваме гласност на това, което правим, и това се вижда. Резултатите от нашата работа са видими. Имаме сайт на училището, в който отразяваме всичко, което правим с децата и с родителите. Кое е най-неврологичната страна в дейността на един училищен медиатор? Кое е най-трудното? Най-трудното е да срещнеш разбирането от родителите. Защото аз може да се повтарям, понеже съм го казвал и друг път, деца виновни няма. Децата копират поведение на родителите. А когато за един родител образованието не е приоритет, ти трябва да влезеш в това семейство. То да ти се довери. Да те допусне до семейството. За да можеш спокойно да обясниш приоритета на образованието. И те да го приемат. Не винаги се получава. Не винаги се получава. Защото много от децата, които учат в нашето училище, родителите им са в чужбина. Децата са оставени при баба, дядо, чичо, леда. И съответно там комуникацията става още по-трудна. Но променяйки едно-две деца, три да речем, виждайки резултатите другите родители от тези променени деца, като че ли нещата започват да се получават. А и ние се стремим към промяната на едно цяло поколение. Понеже променяйки примерно това дете да започне да се образова, да навлезе в реалния живот, след време, когато има семейство, неговите деца няма да имат този проблем. Госпожо Петкова, вашето училище е от така наречените селски училища, към които някои се отнасят доста пренебрежително.
Но отдавна наблюдавам дейността във вашето училище и ми прави впечатление, че тя е много богата, разнообразна и пълноценна. В смисъл, освен учебната дейност, имате много изяви на театрална сцена, на други събития. Колектива, като че ли усилено се стреми да промени този стереотип, наложен за селското училище. Така ли? Да, това е една от основните цели в нашата дейност, ежедневна дейност. Аз не приемам делението на училищата на селски и градски, но е факт, че ние работим с 100% деца от уязвими групи. Основно от ромската общност. И за да допълня това, което каза Наско, при нас основният проблем е работата и комуникацията с родителите, защото трябва да преодолеем, не можем и да ги преодолеем, редица проблеми, като неграмотност сред родителите, неглижиране на образованието, наложени през вековете дори традиции в тази общност, ранни бракове, спиране на момичетата от училище на определена възраст. И тъй като тези проблеми са извън нашите възможности да преодолеем неграмотност сред родителите, стремежа ни е поне да осигурим една редовна посещаемост на децата и работим точно в тази посока. В училище да бъде интересно, разнообразно. Именно за това вече години наред, както казахте, излизаме на театралната сцена всяка година с нова премиера. Именно за това правим безплатни екскурзии. Миналата година бяха 5 на брой и с възпитателна, и с образователна цел. Затова отбелязваме всеки един празник официален на Република България. Правите възстановка на различни обичаи, на различните общности. Точно така. Това е една от целите на интеркултурното образование. Господин Атанасов, как мина самата церемония? Самата церемония мина спокойно. Тя е трета церемония за в годините. Номинираните нямат право отново да си ги явят на следваща. Там беше министър на образованието, професор Цоков, заместник министър на образованието, господин Лаво Каменов, директор на ЦОЙДОЕМ. Дадоха ни награди. Имаше и деца от различни училища, които деца правиха възстановка на празника Василица. Като имаме и предложение, сега го казвам, понеже от следващата година аз няма да бъда в топ 5 или 6, както организира самата организация, нашето училище е поканено да правим възстановка в Министерство на образованието. Мен не направи впечатление топлото отношение на министъра към това и към нас самите. Той е наясно с проблемите в училищата. Нека да допълня по повод твоите думи за министър Цоков. За първи път длъжността образователен медиатор е обхваната и в договореностите в новия колективен трудов договор, който беше подписан на отраслово ниво. И за първи път финансирането за длъжността образователен медиатор е нормативно регламентирано и в наредбата за финансирането. Тъй като това е сравнително нова длъжност, от 3 години, мисля, стартирахме по проект Подкрепа за успех, но за първи път има и нормативна регламентация тази длъжност и осигурено финансиране. По какво работи тази година? Каква е постановката новата? Какви други неща? Новата постановка е поради обстоятелствата, които се случиха, ние закъсняхме с ромската нова година постановката. Тя ще бъде символична, може би, през едната седмица, но подготвяме за Деня на майчиния език
с децата, това, което нали, аз съм оформил като идея да се случи, е да... защото за всички, за всеки един, за всеки една нация е важно да имат образование. И реших да потърся и намерих азбуката, която е на ромски език. Те нямат, нали, писменост, но ползват латиницата. И реших да бъде с рисунки, с буквата и със съответно с думичката, която е на ромски език. А нещо друго? Колегите помагат ли усилено? Екипа педагогически, да. Разбира се. Винаги работим екипно. Каквото и да планираме като дейност или като изява, се включват абсолютно всички. Всеки според своите компетентности и способности. Тази година отново работим по националната програма «Заедно в изкуствата и спорта», театрална студия «Антракт». Продължава. Да, искам да добавя, че колегите са винаги зад мен, както и директора. Аз не веднъж съм го казвал, че за да бъдеш успешен медиатор е нужен добър директор. И добър не само като качество на доброта, а добър менеджер на училище. И да имаш сплотени колеги, защото ние ходим на обход, реално аз ходя на обход, но винаги с мен са и колегите. Класните ръководители също помагат, звънят на деца, които, нали, не са дошли на училище. Така че е много важно да успееш в... Да бъдеш успешен медиатор, трябва да е... Това всичко е комплексно. То не е само ти да си добър в дадена област. За да си успешен медиатор и успешен педагог, трябва да си в добър и сплотен колектив. Това е първото и определящо. Всички да гледаме в една посока.